Ял някога един мъж по име Халид, беден, но честен. Работеше от сутрин до вечер, само за да може синът му да има живот, по-добър от неговия. Всяка сутрин, преди да тръгне за работа, той оставяше на масата лист хартия, малки бележки, писани набързо. Яж добре, не пропускай молитвата и бъди добър. Синът му ги събираше в една стара кутия. Не им обръщаше голямо внимание, мислеше си. Тати все се повтаря. Една вечер Халид не се прибра. Катастрофа! Синът остана сам, само с старите бележки, които преди бяха досадни, а сега бяха всичко. Когато отвори кутията, намери последната. На нея пишеше: „Сине мой, ако един ден ме няма, помни, че Аллах винаги ще бъде с теб. Аз съм временен. Той е вечен.“ Момчето се разплака така, както никога не беше плакал. Тогава разбра. Баща му не просто му е оставял съвети, оставял му е път към Аллах. И когато тази нощ застана в молитва, той почувства нещо, което никога не беше усещал. Сякаш баща му отново е до него. Не физически, а през вярата, която му е оставил. Тогава той прошепна: „О, Аллах, приеми баща ми с милост и направи ме от тези, които те помнят, както той ми каза.“ И ние повелихме на човека да бъде добър към родителите си и към мене за връщането ви.